Не, не боли. Ако си подготвен физически, психически, не боли. Труд, труд, труд и големи лишения. Аз съм Стефан Топуров и съм първият човек в света, който повдигна три пъти собствено си тегло. Побеждаваш някаква тежест, побеждаваш себе си, постигнал си нещо, тая тежест е над главата си. Задоволен си от успеха. Аз конкурирах с един руснак Саркисян, който ми повери със 7 кг. И си направих първи опит за второ место. Никой не можеше да ме измести от второто место и почнах да изчаквам. И той много добре се представи, направи световен рекорд и фестасваме в двубоя. И ние поискахме 182 кг, където да го победа с 2 кг, но измислиха някакъв правилник, че над 15 кг не може да има скок от първи и втори опит. И отидах на 180 и опитът е сполучлив. Когато изгледнеш на подиума, изключва всичко при тебе, сиди една тежест, която трябва да направи всичко възможно да я повдигнеш. Ти изключваш всичко. Хем си доволен за добре свършената работа, хем недоволен малко, че си втори, но аз постигнах максималното, което можеше да се постигне. Нямаше време за радост, за отпускане. След 3 минути трябваше да направя следващия опит. И на другия ден почнаха пресата, три пъти теглото си. Топуров на един, дигнал три пъти Топуров си над него и такива работи. Той Бажиев не оставаше много интервюта да давам и веднага не приземяваше. Не се възгордявахме. И една седмица почивка и започва пак подготовката за следващото състезание. Ами ние целият отбор бяхме много добре подготвени, където ако не си първи, си втори. Трето место на световно първенство беше неуспех за него. Имаш си някои негови методи, които не искам да ги казвам. Ами боляха, натварват, обръщи повече внимание. За всеки не е тайна, че ние послъгвахме от опитите. Не може да изпълни цялата тренировка на 100% на уважение. Това е невъзможно. Както наказваше? Ами ние се самонаказахме. Когато не го слушаш, когато не изпълняваш нарежданията, идват млади, по-силни от тебе, бията на контролници и дебютантът участва, пък ти оставаш резерва. Заедно бяхме и той започна около 12-13 годишен в спортно училище. В Пловдив бяхме заедно, в националния отбор бяхме заедно. 82
2002 година на Световното първенство за юноши до 20 години в Сао Пауло, Бразилия, заедно участвахме, което беше първото състезание на НИМ на големия подиум въобще и моето първо състезание. Скромен, трудолюбив, талантлив, много талантлив състезател. Ние сме добри, добри, но НИМ е с класи над нас. Между нас е имало конкуренция, но той наделява винаги. Чувахме се по Skype, по Viber. Славата му дойде в много. Не можа да се справи с живота. Като спортист се справи отлично, но живота му не можа да се справи добре с живота. Той беше се отдръпнал от штангите от световния подиум. Говорили сме, защо не отидеш да гледаш това световно първенство? Какво да правя? Викам, какво да гледам? Викам, ти си Иби, хората тебе трябва да гледат, не ти да ги гледаш. Ами, тъжно ми е. Ами, няма деца. Няма деца. В моето време, 76-7 година, имаше три зали, които имаше живот в залите. Имах и мъжки отбор, юношески отбор, начинаещи, около 50-60 деца. Това е около 100 деца, всеки ден се въртяха. Треньорите работиха от 8:30-9 сутринта до 1, следобед от 4:30-8. А сега няма никой. 11 часа. Мъжно ми е, но сега децата имат други изкушения. Нашия спорт е тежък. Разбирам, че не всеки може да се занимава с вдигане на тежести. Тежък спорт е. Лишения ежедневни. Всеки ден се бориш със себе си, трябва да победиш себе си и след това да победиш противните си. Това време ми липсва, но нямам възможности да го вече. Не съм същия. Благодаря на штангите. Всичко добро ми се е случило в живота, което досега ми се случва. Не си представям живота без штанги.